В навечерието на Ботеви дни, на стената на блока на улица Братя Миладинови номер 10 във Враца, който се обновява по Националната програма за енергийна ефективност на многофамилни жилищни сгради, бе изписан текстът на безсмъртното стихотворение на Христо Ботев Хаджи Димитър. Жив е той, жив е, е там на Балкана. Харесва ли ти така блока с стихотворение написано на него? Да, и там много. Трябва ли да има повече блокове във Враца? Ето така, изрисувани. Ами мисля, че да, но наистина трябва. Защо? Защото така градът става по-красив. Снимка на санирания блок се споделя масово в социалните мрежи, като идеята се посреща с радост от всички родолюбци и почитатели на творчеството на Ботев. Толкова борба сме водили, това е трета година да доведем майсторите тук, така че не можем да не бъдем доволни. Това е най-хубавия блок в града, друг такъв няма, а не съм виждала и другаде по другите градове и всички са очаровани най-вече от това, че махнаха българското от учебниците ни, децата да идват и да четат. Това е върховно нещо. Идеята за поставянето на известното стихотворение на великия революционер върху фасадата на блока е на кмета Калин Каменов, а изпълнението е на популярния художник и дизайнер Владин Христов. Живеещите в блока на улица Братя Миладинови номер 10 отправиха апел към младите хора да пазят направеното до момента. Горещо ги моля да пазят всичко, което е направено от човешката ръка, да пазят нашия блок, който наистина става вече известен, градинката, която аз се грижа за нея, и много ги моля да пазят, защото това остава за тях. От фирмата изпълнител на санирането съобщиха, че цялостното обновяване на сградата ще приключи до края на юли. Направена е хидроизолация на покрива цялостно, топла изолация на подпокривно пространство, около 50% топла изолация върху таваните на мазетата, подмяна на дограмата е около 70% и това за сега напредваме. В момента във Враца се извършват строително-ремонтни дейности на още 10 жилищни сгради, които ще бъдат обновени по националната програма. На част от тях също ще бъдат изписани известни стихове на български автори, съобщават от общинска администрация. Но съм навече и на Балкана, юнакът лежи, кръвта му тече, вълкът му ближе лютата рана и слънцето пак печели, пече.